Що? Това е цена. Виж колко си хубав. Ако му дадеш малко деца. Той не е лежен. Те обръщам обратно, че съм мъзъл, къде съм намерил. Добре. Лудница. Трябва се. Палача. Тук имам капшици за бой за всичко. Плашим. Трудал съм за изнасилване, за погребение, за всичко. Чувствам се оплашен. И трябва. Are you watching me? Watching you. So better watch me. Аз съм пораздяваща ръка. Movies. Брат, ще прасна един пич. Не. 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 Моите са по-големи дебели. Ай се вържим един за друг, брат. Кой ще кажеш? Ай се вържим един за друг. Бъде ти е културно. Хопис. Там се намира тайното помещение. Там къде го снял. Разни филмирани хора тук. Творение, да. Тромпет. Оркестър ще правим. Ние ще ги сме шантанките, брат. Нищо танцуваме. Любеци, да. Ето този попа. Много хубав да го е, Прилежен. Ето проверя как се целият материал тук в църквата. Чакай да зумнем. Покажете се, господине. Точно така. Застанал за снимка, брат, зеле. Така се смеше, човек. Не мога да се държа, нали? Застана там и някой се смее така. Отблизко като го видях. Чудно. Но там. Румен е преебан. Румен е преебан и ще долу по Той яката се прицака. И ние можеш да го прецакаме. Не се знае.